Здравейте! Преди този клип да започне се уверете, че гледате този клип с някой, защото може силно да ви травмира. Готови ли сте? Нели ТБГ равно и ламенат? Да започваме. Нели ТБГ? Нели има 4 букви? Коя е четвъртата буква от азбуката? Точно така, Г. Г като гейм. Въх. Тя има гейминг канал. Случайно, да ама не. Но ни трябват още доказателства. Нели ТБГ играе главно Минекрафт? Време за висша и ламенатска математика. Минекрафт има 9 букви, нели ТБГ има 7. 9 минус 7 равно 2. 2 има 3 букви. 3. Какво има 3 страни? Точно така. Тортилята. Откъде идва тортилята? От Италия. Нели ТБГ е от България? Пирамидите идват от Египет. Време е за иламенатска география. Нека свържим България, Италия и Египет. Какво се получава? Точно така. Триъгълник. Какво друго е триъгълно? Точно така. Иламенатският символ. Съвпадение. Не мисля. Да не забравяме, че тя играе в Депакт. Като манем да, от Депакт става пакт. Време е за последният, да се надяваме, иламенатски предмет. Нели има 4 букви пакт също? 4 делено на 4 равно 1. Едно точно колкото са очите в символа на иламенатите. Нели ТБГ равно иламенат? Потвърдено.